feel. I gotta talk Yeah. about my life as I see it. Я. Biggie. Бате, моля ти се, спри с бирата, най-дългата ти връзка, girlfriend experience. Аре, преспи с мъж, дано да не видиш сън, дано да пукнеш тука. Ти си неква грозна курва, мега смотан си бе, иронията е, че отдели заговори логопед. Смешен тапак на батъл в момента са Левски и ЦСК. Ще те шибам, пич, да те питам ли от коя агитка си? Йо. Смотам, брато, иронията е, че любимото ти месо е темешкото. Ще ти правя бебе с кондом, ще шубам тебе за фон. Мега смешната курва, размерът на телевизора е седно тук, тропнал си кура. Доста малък е екрана, да те е в жалката мадама. Да бе, бате, влизам ти в положението, ела тука да може да го видиш отражението. Защото и аз не го виждам, ще те мачкам като бивол. Бате, ти си смотан дроп. Говориш за жена ми, ама твоята майчевачка топ е скорт. Мега смешен е края, жена ти прави хепи енд, обаче след като те заряза, от тогава го предлага, сега ли ще ми лапа? Да не би да имаш, бате, фекали по устата, или това ти е брадата, ще те лака в Манхатън. Ще ти го вкарам, ще ми го бараш, брат, телекенеза, щото си карваш ръцете в джоба, по мен ги усещам, мисловната дейност, ти си като некъв гейс вкус, ползвай